Здравейте! Тук съм, за да споделя, че излезе от печат книгата ми «Стоицизъм с без токчета». В нея са събрани мислите ми, които обикновенно препускаха като думи от изречено към сторено, защото нямах търпение да ги събирам в книги. Но когато травма в глезена ограничи движението ми, тогава препускащите думи спряха в страниците на тази книга. И така се родиха 31 монолога от проходилката и още толкова стъпки към промяната. В тях казвам 3 основни неща. Движи се, общувай, обичай. И ако вътрешни или външни обстоятелства ви възпират да вървите напред, да общувате, да обичате, това е сигурен знак за необходимост от промяна. И тогава моята книга «Стоицизъм с без токчета» ще ви помогне да рестартирате.